Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Утре ще се проведе редовно заседание на Общински съвет Сандански, като във връзка с разпространението на COVID-19 то ще се състои отново в Дома на културата. На него предстои да бъде разгледан на първо четене новият правилник за дейността на Общински съвет, който се изготвя от временната комисия с председател Младен Тимчев през последните два месеца. Драстични промени по самия правилник не са правени. Това уточни пред нашата камера председателят на Общински съвет Сандански Николай Шаламандов. Правилника утре ще се гледа на първо четене. Има някои корекции в правилника, които, но аз не мога да ви ги кажа сега, защото между първо и второ четене всеки един общински съветник ще внесе своите предложения за промяна в правилника и той тогава може да претърпи отново друга корекция и други промени. Основното, което колегите от комисията работиха даже и по време на епидемичната обстановка, за да се изготви този правилник, за което аз им благодаря. Основното беше, че правилника, който е вкаран в съда и сме загубили делото на първа инстанция, чака се решение на втора инстанция, няма мотиви и няма обосновка. Сега тия неща всички са спазени, мотиви, обосновка, и се надявам да мине на първо четене. Между първо и второ четене всеки един съветник, хората от администрацията, кмет ще внесат необходимите корекции и поправки и на второ четене, което се приеме, приеме, което не, така ще стане. Кога може да очакваме той да бъде прият този правилник? Окончателно на следващото заседание. Има практика, правилника може да се приеме и в едно заседание на две четене, но с оглед това, че всеки иска да прочете новите корекции, да види дали са съобразени с закона или не са съобразени с необходимите реквизити, и всеки ще си внесе предложение и ще се реши как да, кое да се приеме и кое да не се приеме. Основни забележки няма. Основни корекции, разлики няма, защото и предишния правилник и сегашния са били издържани по закон. Те не са били измукани от пръстите си. Нали, това, че влязъл в съда, е паднал в съда, не означава, че той е бил нещо много лош правилник. Имаше си определени неща, които аз тогава съм участвал в оная комисия, знам колко време не е отнело да го изготвим, но въпросът е, че тогава бехме подведени от юристи и тия работи, които обосновка, мотиви, качване в необходимия срок на сайта на общината, примерно 30 дни, тия работи липсваха и следователно, след като атакувам съда след няколко години, просто на първа инстанция той падна. Една от промените по предложение на общински съветник е материалите за постоянните комисии да бъдат разпращани до съветниците 5 дни преди заседание. То обаче може да претърпи промени в последващ период, допълни още председателят Шаламандов. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.